ми, Венето, прости ми, че те не рекох какво ще стора. И аз бех изненадан самин от себе си. Но любовта, която имам към Бойча Борисова, ме накара да го направя. Аз знаех, че ти ще плачеш за тия 9 години имунитетни, но какво да чина, като се оказа по-загубена и от служебна карта в чужда каручка. Венето, ти си съдийка и трябва да слушаш и да вярваш на всичко, дето ти се казва. Като ти се рече иди си, ще си идеш. Ей, виж ме мене, голям мъж станах и пак слушам и се услушвам. Аз се моля на тия, дето веки се заклеха да те не оставят, защото и те са в кюпа. ГЕРБ ще те закриля, а ако се спаси от импичмент, то пак ще бъдем честити, обещаю ти. Ако ме свалят, то знай, че после премиера си най-много съдебната система съм обичал и таз гледка нивга няма да забравя. Аз вървя напред с дружина, а зад мене гасне твоя глас. Ами аз! Зато и сега почини си и помни своя любящ президент Росена.